Здравейте хора от YouTube, аз съм Крит 789 и днес правя ревю на Camelot PvP. Така, това е нов сервер, който е на itscreep.bg. Спаунът е теглен, както каза той във видеото. И да, много е хубав естествено. Сега да разгледаме ларповете. Първият ларп е ларп 1 в 1. Така. Ето го и ларп 1 в 1. За да влезете в играта, напишете 1 в 1, Join Arena 1. Когато се съберат двама души, битката ще започне, не е с ваши айтъми, играта ви дава айтъми за PvP-то. Така, ето, че играта ви дава айтъми. Това е ларп 1 в 1, както виждате. Какво друго да ви кажа още? Да, хубав е. Както пише там, когато влезат двама човека, започва играта. И така, дано да ви харесва ларп 1 в 1, защото на мен доста ми харесва. И така, сега да отидем към другия ларп, ларп Penville. Извинявам се, че носа ми е запушен, просто не знам аз какво. По каква причина ми е запушен. Така, това е ларп Penville. Тук може да си репервате нещата и да си енчантвате с книги. И така. Сега отиваме на ларп Bedrock. Опа. Така, това е модел на Bedrock Home. Цената му е 6 лева. Тук може да се енчантвате. Това е нещо като Chest Room. И да, ето тук, ако сте чели табелката, пише, че може да си я промените след като я закупите, ако не ви харесва това обзавеждане. И така. На мен лично ми харесва. И да, добре, нека да продължаваме към другия ларп. Ларп. Така, това е ларп Enchant, той е до 30 левел. Доста прилично е направен, както виждате. И да, надявам се да е до 30 левел, защото ще е малко тъпичко, да. По-малко. Добре, това е ларп Enchant. Сега отиваме на ларп Event. Така, това е ларп Event. Извинете ме. Ако сте гледали видеото, в някои от честовете има Creeper Spawner, има и яйца, като Creeper Egg, има Full Set, естествено, има Demon Kit, какво още друго имаше, има блокчета, има храна, всякакви неща има. Ще бъде интересно. Както виждате, евентите са от 18:30 часа и от 22 часа. Сега отиваме на ларп Fishing. Така, това е ларп Fishing. Направен е доста хубаво. Мисля, че itscreep го е правил, не знам. Ако искате да си вземете водица, може да си закупите. Не е толкова скъпа. И да, това общо взето е ларп Fishing. Ето отново да ви го покажа. И така, нека преминаваме към другия ларп. Той е ларп Hill. Така. Ето тук са правилата. Първото правило е не спами в чата. Второто е не обиждай другите играчи. Третото не се спори с админ. Чакайте, че нещо ми се е замаяла главата и
Така. 4. Не използвай хак мод, освен Optifine и Minimap. Така. 5 е без расизъм, когато изкрив го няма. Добре. Тук ако някой не знае как се прави фекшън, може да си помогне. Ето, виждате. И да, това е Warp Help. Сега отиваме на Warp Parkour. Мисля, че това е Warp Parkour. Да, ето го и варпът. Той също е теглен. Не знам. Доста интересен. Аз съм го скачал целият, но не съм взимал наградата. Ще я да падна. Добре, ето. Това е Warp Parkour. Сега отиваме към Warp PvP. Така, PvP-то е долу. Както виждате, Warp-ът е много хубав. Май той е теглен, само това е правилно. Не знам. Да, те маповете са за това да се теглят, както каза той. И да, той също е доста интересен. Както виждате, така ще го гледате близо. И да, нека да преминем към следващия Warp. Така, Warp Ranks. Има също така и доста интересни ранкове. Ето, това е най-силният ранг Демон. Ето, има Kit Demon, Kit Raid, Kit Potions, Hat може. Например, вие си взимате едно блокче и пишете Hat, той ви се появява на главата. Това е общо взето. Има Heal. Може да се хилнете, когато, например, сте останали на малко кръв или сте огладнели, но това не може да се прави май на PvP-то. Не знам. Така, Near може да гледате на колко блокчета е човекът около вас или ако изобщо има човек около вас. Така. Има Fix. Това е доста хубава команда. Има право на 20 холма. Така. Ето го и китът. Доста е хубав. Става за PvP. Така. Ранкът е 8 лева. Ето го и Kit Raid. И кит за полшанки. Ето. Така. Всички ранкове могат да се спечелят от евенти. Също така, не сте задължени да си ги купувате. Може да ги спечелите и от евентите. Но ако сте редовни, естествено, ако всеки ден играете в сървъра и така. Ето го и следващия ранг. Това е Full Armor, извинете ме. Цената за целия армор. Къде е цената? Само да го покажа. 6 лева е цената. Това е... Ето, само меча може да си купите за 2,40. Така. Но не е задължително, както казва той. Такъв е целият армор. Честплейт, бутушки, каска, панталонки. Ето го и мечът. И да. Къде да ви кой ранг ще ви покажа? Това е Kit Knight. Добре. Има Kit Knight. Има командите Invis, Feed, Ender Chest, Color Chat, AFK, 10 право. Има 10 холма да си сетва. Така. Ето Kit Knight. Ето. Също е доста хубав. И така. Следващия ранг е King. Така мисля? Да. Kit King. Ето тук. Да ви покажа кита. Той също е много хубав. Китът на този ранг. Струва 6 лева. Има командите
Craft Keep XP Color Chat. Така, ако умрете и не искате да си го загубите XP-то, пишете Keep XP. Така, имате право на Color Chat, имате право на Craft, имате право на AFK и имате право на 15 холна да си сетвате. И така. Да, това общо взето бяха всички ранкови. Сега отиваме към другият ларп. Ларп. Така, тук са правилата. Да, аз ви ги показах преди малко. Сега отиваме към ларп Sprint. Той е май затворен. Защото за евентите, естествено. Да, ето го и Warp Sprint. Ако искате да го видите целия, гледайте видеото на Inscript. И така. Сега отиваме на Warp YouTube. Така. Така, това е Warp YouTube. Как да станете ютубър? За да станете ютубър, трябва да имате поне 400 гледания на клип за сървъра. За да станете ютубър плюс, трябва да имате поне 900 гледания на клипа за сървъра и поне 500 абоната. Добре. Ето виждате как да станете ютубър, които имат повече абонати и повече гледания. Могат да станат, естествено. И да, това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал клипът. Ако е така, харесайте го и ако искате се абонирайте за мен и оставете коментари, ако желаете. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!